Здравейте от ателие Глинко. Аз съм Тодор Янев и правя керамика. Ще използваме глина от Каспичан, която е с лек фин шамот. Това е около 600 грама. Трябва да се намести много добре на колелото, за да ни е удобно, защото едно от най-важните неща е да можем да центрираме добре. Ако не е центрирано добре, не можем да направим нищо. Много е важно също и първото издигане, както и второто издигане на самото изделие, за да може да бъде равно и да не колабират стените. Тук все още не съм много наясно какво ще направя, но си мислех за една чашка, която ще акцентирам за Коледа. Понеже този ден ще бъде последния, в който ще използвам това колело, и утре очаквам с нетърпение да дойде новото колело от керамика Троян от Борис. Така че вълнението е много голямо, поне за мен. Тази чашка ще я декорираме за Коледа, защото ще бъде на изложение в Гранд Мол Варна от Ля Боланчела. Така че, приятели, може да намерите моята керамика в Гранд Мол Варна за Коледа, декември месец. Сега ще използваме един екструдер за дръжката. Става много лесно. Гледаме дали ще пасне. Слагаме дръжката, както и малко още глина, за да захване много добре, за да няма шанс да се счупи. Тази глина е много еластична и позволява подобни неща. Слагаме една коледна звездичка за завършек, защото все пак е за Коледа. И така, нашата чашка е почти готова.